С Богом, майсторе, купих си Тойота. Точно това ще си кажеш, когато застанеш зад волана на тази бяла красавица. Toyota CHR, модел 2021, 1.8 хибрид, 122 конски сили. привличаща вниманието от всеки ъгъл. Toyota CHR е най-добрата инвестиция за градска кола днес. Докато другите горят скъп бензин в трафика, ти се движи за жълти стотинки. Този 1.8 хибрид харчи под 4 литра на 100 км. Буквално пестиш пари, докато висиш в задръстването. Достатъчно висока е, за да забравиш за бордюрите и за притесненията, че жена ти може да я надере. В Toyota CHR има само един фокус. Целият интериор е проектиран около водача, като ви дава пълен контрол. Разполага с автопилот и двузонов климатроник. Ако на нея е студено, а на теб ти е топло. Тъчскрин, мултимедия, автоматична скоростна кутия. Тук сигурността не е опция, а стандарт. Toyota Safety Sense система предотвратява евентуални опасности и ви помага да реагирате по-ефективно. Крайният резултат получаваш SUV, който е перфектно висок. Както и изненадващо практичен за града и толкова удобен, че няма да искаш да слизаш. Може да бъде твоя само за 248 евро на месец, без първоначална вноска. Коли като тази не се задържат дълго на пазара. Обади се за оглед още сега!